от Министерството на отбраната няма да се предприемат мерки. Предприемат се мерки от ръководството на ТЕРЕМ и ръководството на завода в Костенец. Вие чухте, че става въпрос за автоматично пълнене в барокамера по технологичен процес на боеприпас. И това става, там няма хора, машината си го прави автоматично. Става този промишлен инцидент, служба КОС е завършила своето разследване и няма да има досъдебно производство, тъй като няма жертви, няма материални щети. Това е индустриален инцидент за определено индустриално изделие, което извършва автоматично тази дейност. Нали така? Точно така. Това е рутинна дейност. Доколкото ми е известно, става дума за 122 мм снаряд за 21 гвоздика. Старата система, която 122 мм снаряд, 21 гвоздика или Д-30, така се известен. Ни за артилерийска за артилерия. Осколочно фугасен снаряд. Не. Имате ли други въпроси извън този инцидент? Тъй като няма да има досъдебно производство, няма щети, няма как и МО да предприеме мерки, нали, да проверява инспекторати и специализирани. Разчитаме на колегите да ликвидират нанесените повреди на това устройство и да продължи производствения процес след определено време. Понеже почнаха много напоследък да гърмят, този инцидент ще предупредите ли за по-голямо внимание в рамките на ТЕРЕМ за работа с... В смисъл, ще повишите ли вниманието на работниците? Господин Димитров, нека да каже. Министъра не го касае. Значи ще бъдат проведени допълнителни извънредни инструктажи, ще бъде направено и служебно наше вътрешно разследване за причините на инцидента, за да уточним, за да не се повтаря. Защото такива инциденти нищо чете, освен с малко повече звук, нали? Както виждаме, се е разминало без сериозни материални щети, без жертви. Все пак трябва да бъдат взети под внимание за бъдещото им изключване. Той ще се провери още един път технологичния процес и функционирането на това устройство, за да не е безобидно. Не казваме, че нищо не се е случило. Нали? Случило се е промишлен инцидент и те трябва да разкрият причините, за да не се допуска по-нататък. Господин министър, извинявайте за въпроса, обаче, понеже напоследък се чуха и предупреждения от партньорски служби за опасност за, да кажем така, индустриални инциденти в рамките на военно-промишления комплекс. Тук говорим за чист индустриален инцидент. Точка по въпрос. Няма общо с... Няма нищо общо с другите информации и така нататък.